можете да ви сложим по един презерватив на главата и се надува с нос. Аз ще участвам с вас. Айде, за 20 кита. Айде, Бейби, значи на мен не мога ми откажеш. Не ти отказвам за нещо друго. Добре, имаме два презерватива само. Аз съм, чакай. Айде, дай. Ма да не извадиш от тия малките. Уважаеми верни фенове на Дръзост и красота и на Анабас, ние се намираме на езерото в Дружба, София и... Няма да повярвате, обаче тук има толкова много народ, все едно да дават нещо безплатно. Да, ние сме тук, Анабас, даваме кити срещу предизвикателства. Watch out, бебе! Как ще влизаме? Ужас! Не, скъпо. Дай глава! Дай глава! Чупи машината, бе, брат. Мале, брат, ти удариш като момиче. Колко айде удари повече, бе? Аре, вече, да. Брат, значи ти си лудата глава, към която ще отправим следващото предизвикателство. Чак само да си взема бярата, момент. Какво ще кажеш да почепим един сладолет? Айде, де. Айде, добре, обаче има уловка. Ще го пръснем с сол и с сос. Не, абсурд, човек. Що? Ще фърля боба в тази шега, разбираш. Ако ми купиш една водичка, ще го изям, айде. Добре, айде, ще вземем купи ме една водичка и ще го изям. С солта и с соевия сос. С солта и соевия сос. Добре, айде. Чакай малко. Я духни малко, духни. Ама мъжката де. Давай, звяр, давай. Дай лапа направо. Аз те с работи не ги разбирам, лапай. Давай. Бах ти ужаса, човек. Нищо поне разплашна. Ти се изгабри с мене. Честито, братле, ти участва на вас, печели своя бас и сладоледа с соевия сос и солта, въобще не ти се опъна. Ще ви здрав, само полни. Айде, Пазара на Красно село, брат. Имаме предизвикателство за тебе. Искаш ли да изядеш един пакет снакс с пастъци за по-малко от 2 минути. Брат, има ли смисъл да те питам как се чувстваш? Човек, ти участва в Анабас, не смея да печелиш своя бас! Не печелиш прегръдка от мен, не печелиш прегръдка от мен! Утешителна, така че... Айде да целунеш някоя мацка. 20 лева да целунеш някоя мадама. Ама здраво! Здраво, направо. Рейп, брат. Да, рейп. Да. Давай, харесва. Аре, коце, брат, ти си абсолютно луд! Аре, да, къде е пан? Айде. Смен ли ще я търси? Браво, Ако фанеш такава с гадже, ти давам 50 лева веднага. Can I kiss you? I'm gonna get it. I give you 50 leva. Няма, ти си моят човек, моля те. Добре, аз ще избера мацка, моля те. Не, че ми избираш, аз ще избера сам. Не. Ето я! Аре, бейби, давай! Wait. Ваше. Бе, ти ми да престръка. Давай, не видя ли? Не. Това такъв хубав български не е виждала тя.
си най